Да, кабел. Или просто течението спрека. Слушай, папаня, какво? Ей, това ще не мога. Не мога да снимай. Хайде, ден. Страшно те шават, много шават. Риболовна... Аз ще ги броя едно. Риболовна плувка Гърция. Ето ги. Парлачи. И те са мъни. Две ребета. Само единствено по И още две. То са най-големия. Той къде като ги кара в колата, нали? Те ще не ритат вече. Имаме още време, може да изкараме още някой, не се знае. Дай на мен един да се прибрам. На, ай. Аз ще го надолу, съм фанала. Няма да рита, нали? Няма да рита, няма да рита. Няма да рита. Дръж го. Не мога. Няма бе, дръж го. Ще го изпусна. Абе, дръж го, няма бе. Той вече почти умрял, аз ми станал живарника. Хей, аз хладните начина. Няма, диша, нали, животно. Това е диша от тук. А, още една не мога да... Ставай. Не. Аз да покажа най-големия от най-близо. Опа, опа. Абе, айде, няма бе. Абе, най-големия от най-близо. Риболовна плувка Гърция. Не. Айде, стига толкова. Стига, може да има още. Какво да го правя? Да го хвърлям ли? Хвърляй го.